Здравейте хора! Сега ще ви покажа как се прави TNT стрелвачка. Така. И така. Ето такова нещо трябва да получите. И така. Видяхте как изстрелва. Така. Сега. Ще ви покажа как се прави същата. Така. Всичките. Това. Слагате редстоун. Слагате до тук, от другата страна редстоун репитър. Пак до там. Слагате ги на две. И от тук слагате редстоун. Тук нареждате TNT. И натиснете бутона. И изстрелва TNT. Изстреля два TNT-та. Това беше от мен, дано да ви е харесало и баба.